Госпожо, къде ви е удобно? Посреща ви Иван Австралийския ловец. Госпожа Гарданска, мога да ги питаш. Ама не ма ли познаваш? Аз те познавам така в физиономия. Ден си ли ме виждава и мен на Господ толкова години? Виждал съм те, все на йоги. Има столове за всички. Да. И какво сега? Сам си по колена. Спокойно. Не, няма повече хора, бай Иван. Толкова сме. Той обича драго ми е да те видя. Колегата Санчев за сега. Вие, господи. Не, не, сега. Много съм ви дължен и на вас. Що? Защото сте голям интелект и на вас жена не мога откажа. Mm. Въпросът е сега, ще ловуваш ли по Коледа или не мога? Ще ловувам, само нема стрелян по горски. Добре. Така са като се съвет. Но виждаш ли го някъде на горски? Да. Летът един бръснеш полет. Подготвен съм кой на какво е. Аз съм шофьор. Оги само го почерпи и жената. Не. Ние не щеме да бързо по една бърза. Такава и по една, тогда и малко трошийка, само с малко олио и от това. Аз съм ви подготвил шопска салата, бе. Абе, ти си железен, бе. Нема ми такош да ми правиш едни немци стил. Нема да има, бе. Ще стане тъмно. По тъмно ще замръкнем. Тоест се отбиваме много от пътя. А то колко километра за? 30 и няколко километра до Козлови. 38 ли беше? Това още, че аз съм и шофьор, не мога да се отпуснем така, така че... Гледай какво става, шопските салати, братко. Добре, само по едно малко вино ще дадим. С руен домат. По малко вино. Аз съм чул малко вино, защото съм шофьор. Да. Те, ако искат ракика, не знам дамата какво пие. Ние, ясно искам. Въпросът е, че трябва да донеса една снимка за картона при тях. Не е проблем, да ще ми дължи, това виж ми преците върху него. Не, да разкараме тебе. Или като дойде януари на изпит тук. Не, по Марио. По Марио е сега на нова година. Марио на нова година. Сега това дома твой е градински, а не? Градински, екологически чист. Екологически чист, така? Така, само че е руен такъв. Той отлежава в мазата и... Ема кога е бран? Бран е есента. Значи една сегашна, така последния... Абе, няма лабаво при този човек, това е... Момент, само за момент имаме дам. Така е, първо не е трябва да обслужи. И после не посрещам аз Гугуля Салиева или Цветан Шарение. Така е. Посрещам хора, които са... Ловеца си е ловец. Малко по-економично сиренцето. Кое? Малко по-економично вода. Тие овци, какво блеят окушарите? Има, трябва да има за после, за друг път. Аз цело лето тичам като свързочник е по нова лоза. И сега ще пиеш не сълзата на Исуса, ми облегния страст на монахиня. Чули какво викат англичаните? Кво викат англичаните? Just a moment. Just a moment. Please. Thank you very much, mister. А той идва ли при вас да го... Само за момент тази кана да ги напумпа. Да, канелата там. А вие идвате ли към него? Влади е здава. Да. Вижте си там, си е богат, Ивана. Те тук излизат ли свини такива или по квартата тук бия? Всичко има. Има ти тук. Она вече съм ги сверял с един камертон. И тя вика, Ваню, слънце се мое. Канелата, а? Те са много големи.